Цветко живееше. Там гледаше децата. Ние сестра ми Тоши, мама и тата там стояха. Юлите бяха седелите. Чакай, че е доле на дедо, мама, сега декорации и потомия. И като почнеш нагоре, много му видоха там, много. Всека вече ще си нека, но няма къде нисме разлучени лековашните моми. Зимата особено. Особено тона и вина. Мама или на тецу или си легнала, не. Слушам ги ме като съм деца пеят. Ме обича сите, кога беше умрела баба Иванка, майка на мама стигнала леката. Нали беше майкина цора живееше. На Захари баба Иванка. На Захари баба. А? На Захари баба. Да, да. И като умре, баба Иванка и дошла мина. А тук не бе там, човек учи, не се бе да се научи. Нама казахам на баба. Не си си не се гледа, и сега като умре тази баба Иванка, аз съм плакала. Петър беше умрял. Съм плакала какво майките пращат на синовете си за нова година. Кажи ми те. Подарък. Абе, колете, колете. Я вече съм отскачала да бъде без добре без авто.